Ще започна от самото начало, от деня, в който разбрах за теб. Дойде в моя живот в момент, в който не исках никой и нищо. В момент, в който си мислех, че нямам нужда от никой. Не търсих, не очаквах. Изобщо не предполагах, че ти може да си някой за мен. След малко писане с теб, разбрах, че в теб има нещо, което не мога да си опиша. Нещо специално, нали знаеш? Казват, че хубавите неща не могат да се опишат с думи. Така беше с теб. Не може. Просто не може да се опише с думи. Аз съм човек, който трудно ще даде шанс. С теб го нямаше това нещо. Нямаше нужда от убеждаване, нямаше нужда от мислене. Беше странно, различно. Не мислиш, просто вървиш по пътя, който е пред теб. Не знаеш къде те води и какво те чака. Но се надяваш. Вярваш, че е нещо прекрасно. Но да се върна обратно с теб, не се и замислих за секунда. Знаех само, че трябва да се запозная с жената, с която си пиша. Сега ми е малко странно, като се замисля. Излизаш с човек, който не познаваш. Не знаеш абсолютно нищо за него. Какъв е, кой е. Просто те води сърцето. Толкова силно, че мозъка не чува. В момента, в който те видях, в главата ми мина само възможно ли е. Като ме гушна за пръв път, си помислих най-накрая. Имах чувството, че мога да остана завинаги в тази прегръдка. Знаеш ли кое ми хареса най-много в теб? Че можехме да си кажем най-тъмните, най-лошите неща. Че можехме да бъдем слаби един на друг. Харесва ми начина, по който се чувствам с теб. Начина, по който се усмихвам. Благодаря ти за това чувство. От първия ден с теб си задавах едни и същи въпроси. Всеки ден. Възможно ли е? Истинска ли си? Сънувам ли? Знам, че не съм перфектен. Понякога съм скучен. Ужасно досаждам. Ревнувам. Сърдя се за глупости. Но знаеш ли? Всичко, което го правя от сърце. Така беше и с теб. Всяка една прегръдка, всяка една целувка. Всичко беше от сърце. Знаеш ли? След една седмица с теб бях готов да те хвана за ръка и да мина през ада с теб. Бях готов да ти стисна силно ръката и да не те пускам. Исках да те обичам, такава каквато си, защото такава ми хареса, такава ме правеше щастлив. Като се замисля, не беше много дълго, но знаеш ли какво научих? Времето понякога не означава нищо. Ти събуди в мен нещо, което никой никога не беше. Благодаря ти още един път. Никога нищо не бих искал на сила, колкото и да те искам. Така и с теб. Ако беше казала, че не ме искаш, никога нямаше да се опитам да стане нещо на сила. Защото любовта не става на сила. Любовта е удоволствие, а не е задължение. След това, като видях, че си жива и здрава, нищо не ми беше ясно. Чувствах се като парцал, постоянно си задавах въпроси, на които не намирах отговор. Замислих се, толкова ли не ме уважаваш, че да не можеш да ми напишеш само: не ме търси повече, не искам да съм с теб. Много нощи не спах, обмислях всичко отново и отново. Търсех проблема в мен, исках да е в мен. Но разбираш, че понякога не може да смениш нещата. Че не всичко зависи от теб и е гадничко. Хващах се как търся твоите очи между хиляди други. Чувам стъпки зад мен и се обръщам с надеждата, че си ти. Звъни ми телефона, пак само едно желание да видя твоето име. Много е тъпо. Влюбен си адски много. Искаш да гушнеш човека и да не го пуснеш никога. Искаш да го обичаш, да му дадеш цялата си любов, да го стиснеш за ръката и да сте силни заедно. А дори не знаеш защо това нещо не можеш да го направиш. Смятам, че в живота всичко се случва по някаква причина. Така че със сигурност и с нас е така. Ако трябва да се свърши, добре. Ако трябва да мине всичко, ще мине. Много съм щастлив, че беше част от живота ми и че почувствах всичко това с теб. Никога няма да го забравя. Искам само да знаеш, че винаги ще съм тук. Добро и лошо по всяко време. Запомни, че си феноменална и заслужаваш да бъдеш щастлива. Родена си да бъдеш обичана и да бъдеш щастлива. Много се радвам, че поне за малко можеше да бъдеш моя. Мъжка болка, профилът, който докосва всяко едно сърце и спира дъхът ви.